Подреждам екипите на всички отбори в първа лига за сезон 2025-26 година от най-зле изглеждащ до най-добре изглеждащ. На последно място идва септември, комбинация от гадни цветове, която просто не става. След това идва Монтана, тези елементи по трапеца, които всички екипи на Яко, Джако или както там се казват ги има, просто не ми харесват. Отделно два нюанса на синьо, бяло, някакъв малко тотален мишмаш. 13-то място Славия, скучно и нищо интересно реално. 13-то място Арда, ако е Ушпорт, поне да е емблемата на Ушпорт и това бялото тук на шията просто не ми харесва. Много зле направено. 12-то място Локо Пловдив, прекалено бейсик, в сравнение с миналата година, който беше тотална бомба. Този сега е просто малко разочароващ. 11-то място Ботев Враца, линията по средата или лентата по средата ми харесва, но като цяло другите екипи повече ми допадат. 10-то място Беро е много хубав нюанс на зелено, Nike, малко бейсик, но пък много добре изглеждащ. Ето Добруджа не е моето жълто като за футболен екип, но пак и да спасят положението с интересни елементи по самия екип. 8 място Лудогорец, пак Яко, Джако, Мако с тези интересни, неинтересни всъщност елементи по трапеца, но пък интересна преливка от зелено в бяло. Като цяло не е лош екип, но 8 място. 7 място Ботев Пловдив. Съединението прави силата е много силен елемент. Изненадах се малко като видях, че всъщност черният, а не и жълтият им е титулярният за този сезон. Като цяло много хубав екип, но пък просто другите ми харесват повече и за това е на 7 място. 6 място от ЦСКА 1948. Пикселовите елементи по тениската са хубави, няма какво да си крива душата и самия червен нюанс също е хубав. Така че 6 място. 6 място Черно море, много свеж екип, много добре подреден, якичката ми харесва, като цяло Макрон са се справили добре и за много добър дизайнер на екипи в интерес на истината. 4 място моите момчета от Левски София, съжалявам, че е само 4 място, но това е моето мнение. Ако сте гледали клипа за моята класация за екипите на Левски София, ще разберете защо. Въпреки това си е хубав екип, но просто другите екипи повече ми харесват. Не ме мразете, плейс. 3 място от ЦСКА. Просто екипа на ЦСКА този сезон ми хареса повече от това на Левски. За какво да направя? Съжалявам. Това е моето мнение. Бордо нюанса ми допада. Изчистен, добре направен екип. Съжалявам. Това е моето мнение. Не ме мразете, плейс. И честно казано, за първото място ми е адски трудно да избера, защото Локо София и Спартак Варна са се справили брутално. За първи път екип на Локо София толкова много да ми харесва. Самия факт, че имат ленти, които са непрекъснати, както предишните години им се прекъсват тук горе. Отделно една подчертана черна лента по средата и по-малки такива червени с малки черни линии по средата на червените. Просто много добре изглеждащ екип, ако сравните с тези от последните години, направо ще се шашнете, казвам ви. От друга страна обаче имаме Спартак Варна с този сокол по средата, който просто е брутален. В смисъл соколите и сокол по средата е невероятно, наистина. Fair play и точно за това може би те ще вземат първото място с много малко над Локо София. Но да, това е моята класация. Коментирайте кой е вашият номер 1 екип и най-гаден екип също. И моля ви не ме мразете, това е просто моето субективно мнение.